kiss. A little kiss. I know. I did. I did. Ели, ти си, чакаме, Ели. Да не си притесни от камерата сега. Добре. Айде, мамо. Айде, пускай. Айде, мамо. Удре. Къде е бар? Удре. Не изтървахте. Изтървахме момента. Браво. Нищо, нищо. Пак ще има момент. Ели, готова ли си? Браво. Айде, Ели. Ели, ти си. Ели, ти си. Айде, Айде, Ели. По-на средата. Ели, ти си, Ели. Айде. Айде, да, браво, мама, браво. Браво, браво, браво. Айде, айде, браво, Ели. Браво, браво. Нищо не видяхме. Браво. Айде, дигна батата, Ели. Да, айде. Фаште. Айде, фаште, последно. Фаште. Айде, горшата. Последно. Айде, Ели. Айде, апа, Ели. Пусния, браво. Айде, давай, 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 давай. Е, браво, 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 браво. Ай, ай, Ели! Ай, Дуди! Браво! Браво, мамо! Дай си дясната ръка. А, добре. Браво. Браво, Ице, браво, можеш, можеш. Върши си работа, дигни батата, Thank you all, but it's been a better ride.